Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Свещичка, което търси топлото и светлото във всеки от нас. В този брой ще си говорим за здраве чрез природата с Валентин Грандев. Добър ден, Валентин! Добър ден! Радвам се да ни гостуваш. Благодаря за повторната покана. Днес искам да обърна внимание на някои позабравени простички неща, които биха ни донесли много здраве. Безспорен факт е, че днес съвременният човек се е изолирал сериозно от околната среда в офиси, апартаменти, молове, автомобили, което му носи съществени здравословни вреди. 3-часовото барбекю в неделя, 20-минутната разходка или толкова, също толкова бягане в никакъв случай не могат да компенсират вредите, които ни носи околната среда. За съжаление, ако в нещо сме съвременен човек е много добър, то той е майстор на дисциплината оправдания. Започваме от по-простички, примерно синоптик или прозореца показва 30% вероятност от валеж, затова не бих излязал. Много е горещо. Минаваме през някои по-сложни, като нямам време, трябва да трупам точки в WorldCraft или Clash of Clans. Понякога някой казва безумното, много съм уморен, цял ден стоях пред компютъра в проклетия офис. Има и някои изключителни майстори, които се поставят в привилегированото отношение на господари на околната среда, нямащи от друга страна нищо общо с нея. Като например, аз знам, че хората сме създадени в лабораторни условия от онуаките от планетата Нобиру и нямаме нищо от околната среда. Или други, които казват, на мен ми казаха и аз съм убеден, че съм природен плеяденец и съм дошъл тук само за това си прераждане и да се науча уроците и нищо друго не ме интересува. Аз на последните бих им дал един урок, че всъщност мисля, че около 95% съвпадение има на нашите гени с тези на молюските и полипите, които са едни много древни същества. 60% от гените ни са гените на винената мушица. Тоест, науката е доказала безспорно, че ние сме в единение с цялото и трябва да свикнем с тази мисъл. Дори да приемем, че човекът е венецът на творението, както обичаме да казваме, и всичко останало е подчинено на нашия живот, все пак творението ни е създало тук и земята, въздухът, слънцето и водата са най-подходящите условия, в които да живеем и които ни носят здраве. Тоест, трябва да направим всичко възможно, да се докоснем повече до всички тези елементи, което е сравнително просто и лесно. Трябва да се подхожда към това особено внимателно за всички, които са се отделили наистина строго от околната среда и от тези природни фактори в апартаментите си, защото те могат от друга страна и да им навредят. Неотдавна учени от британски екип от Лийдс след дългогодишно проучване доказа, че ежедневното излагане на слънчева светлина всъщност намалява до два пъти риска от злокачествен рак на кожата, меланом. Тоест, науката доказа нещо, което популярните списания ни убеждаваха, че е точно обратното. Науката развенча един мит. В това дългогодишно проучване се казва, че опасността идва за тези, които се излагат еднократно на дълго стояние на слънце. Тоест, ние така или иначе сме се превърнали в нещо като култивирани домашни растения. Тези саксидни растения, които растат в домовете ни, са дошли от други климатични пояси, просто не биха оцелели навън в нашите условия на умерения климат и се нуждаят от грижите ни. Но за съжаление, човекът твърде дълго живее затворен в собствения си апартамент.
и също се е изнежил до степента на култивирано растение от друг климатичен пояс. Ако изведнъж се появим дълго на даден фактор, примерно на студ или на слънце, то това вероятно ще ни разболее. Но ако се закалим, появявайки се ежедневно под лъчите на слънцето, то това ще ни донесе много сериозни ползи. Няма да обяснявам как слънчевата светлина въздейства върху здравето ни в подробности. Като цяло продължителното слънчево грейни върху кожата отдебелява епидермиса, качествено изменя функцията на кожата, въздейства дори върху дишането, като е експериментално доказано, че се намаляват броя на вдишванията за сметка на тяхната дълбочина, възбужда се клетъчното дишане. Отделят се изключително много хормони на щастието. Обществото, вероятно за това се стремим да отидем някъде на лятна почивка, не толкова заради излежаването на шезлонга или заради коктейла с чадърче върху тях, а заради самото слънце, което ни кара да се чувстваме добре в тази обстановка. Тези учени от Лийдс доказаха достатъчно ясно, че трябва ежедневно да се излагаме на слънчева светлина, защото тя носи съществени здравословни ползи. Всички знаят за нашумелия вече витамин D, повече срещан в капсули и в таблетки, отколкото по този нормален начин, чрез излагане на слънце, който има много важна роля в нашето тяло, най-вече за усвояването на калция от червата и без който ставаме болни. Това е хубав начин да си донесем здраве. Прост хубав начин, но трябва да се внимава, защото твърде дългото излагане на слънце може да доведе до изгаряне, което води до хемолиза, разпадане на белтъците, и там някъде може да се случи така, че да се изроди тъканта да мутира в ракова клетка. Това е неразумният подход към този хубав фактор, който топли цялата Земя и създава живота в нашата малка вселена, наречена Земя, Слънцето. Ако подхождаме разумно, ежедневно правим разходки, разголваме тялото си доколкото можем и доколкото е разумно, то това би било прекрасно за нас. Всъщност, този подход трябва да използваме при излагането на тялото си на всички фактори. Всеки един от тях би ни донесъл много здраве, като важното е да го направим постепенно, за да закалим организма си. Всъщност има и друг един фактор, за който няма нужда особено много да се каляваме. Това е майката Земя. За нея бих искал да кажа по-подробно. Майката Земя, от която в днешно време се гносим, мием ръцете си с всякакви химикали, за да я измием от себе си, и също тези химикали ги пращаме обратно в нея, забравяйки, че тя храни нашата храна. Майката Земя, която не е гнусна и се изкачваме все по-нависоко в етажите в небето, отделени от нея. Майката Земя може би носи най-много здравословни ползи от всичко. Не зная дори откъде да започна. Може би от това, че електромагнетизма на Земята е особено важен за здравето на всяко същество на планетата. Ние също сме с природно електричество, енергиите, които текат в жилите ни, имат някакъв заряд и взаимодействат с околната среда, често с въздуха, но много и с Земята. За съжаление, ние сме се изолирали с всички синтетични материали, които обличаме и най-вече, които обуваме, и отдавна не стъпваме боси по Земята. И първият ми простичък съвет, който не изисква и особено закаляване, е да събуем обувките си и да стъпим боси по Земята. Така ще се включим в електромагнитната система, а ще спрем да бъдем изолирани. За енергии повече няма да говоря, това за някоя е имагинерна тема, за други е ясно физическа тема. Всеки може да прочете и да извади най-вярното за себе си. Но ходенето бос има и някои съвсем такива прости терапевтични ползи.
като например масажирането. Всички знаем, че стъпалото е огледало на цялото тяло. Ходенето бос фактически масажира всичките ни органи и прави непрекъснат околопресурен масаж. Обуването на обувки с сводове, с най-различни нови измишлетени технологични, всъщност ни изолира и от този масаж, води до поява на мозоли, кокълчета, артрози, увиснали сводове, благодарение на това, че мускулатурата отслабва. И всъщност... Стъпваме повече на пети. Да. И всъщност, в крайна сметка, обувките ни вредят. Така че, колкото можем, би било по-добре да ходим боси. Първият ми съвет е този. Ходете боси по възможност повече. Вторият съвет – зарвете ръцете си в земята. Защо? Това е много важно. И как? Може би не знам откъде да започна, може би как. Ами, бъдете градинари. В най-простия начин посадете 2-3 неща в саксия на терасата, ако нямате абсолютно никаква друга възможност. А ако имате, просто съдете колкото можете повече, доколкото можете да си позволите, доколкото не бихте искали да се претоварите с това. Освен удоволствието да бъдете баща на едни растения, които растат пред очите ви, освен удоволствието да работите в екип с въздуха, слънцето, земята и водата, освен удоволствието да се храните с отгледана от вас храна, градинарството носи едни такива много сериозни за здравето ни, но доста невидими ползи. Отдавна е всеобщо известен факта, че хората, които се занимават с земеделие и ровят в земята, така да го наречем простичко, са много по-витални и щастливи от хората, които се занимават с друг вид, някаква технологична работа, настанени високо по етажи в сградите. Наскоро науката доказа и защо това е факт. Отново английски учени откриха бактерия, която съществува по цялата земя, от полюс до полюс, буквално там, където могат да съществуват бактериите в благоприятна за тях среда, която въздейства доста сериозно върху усещането ни за удовлетворение и щастие. Тоест, тя стимулира отделянето на определени хормони, хормоните на щастието, както общо ги наричаме, и ни кара да се чувстваме добре. Този факт накара едно известно научно списание да озаглави броя си «Мръсотията ли е новия Прозак?». Всъщност се оказва, че е точно така. Тази бактерия може да попадне в тялото ни, дори и така във въздуха, който говорим, ако наблизо има земя и се ровим в нея, с глътка вода, не пречистена по някакви нови технологии или пък просто обезразена с хлорни съединения. Може да попадне дори и с растение, което е взето от земята и не е толкова добре измето. Тези щастливи бактерии се намират навсякъде по земята, пак го повтарям, и всички, които се докосват до земята, лягат върху земята, полежат и погледат небето, стават по-щастливи, защото приемат от тези бактерии в тялото си. Може да се вижда странно, но това е само една от милиардите, вероятно, видове бактерии, които живеят по земята. Науката няма абсолютно никаква представа колко вида бактерии има в земята. Преди десетилетие двама норвежки учени излезли от лабораторията си някъде почти до полярния кръг, взели един кубически сантиметър проба от торф, върху който стъпвали, и изброили там 5000 вида бактерии. Не индивида, т.е. бройки, а вида. 5000 различни вида бактерии в този кубически сантиметър. После пропътували около 400 км на юг до бреговете на Северно море и там извадили друг кубически сантиметър, където открили също толкова, че около между 4 и 5 хиляди вида бактерии, като едва половината
били идентични с първата проба. И това е само някъде на север в Скандинавския полуостров. Какво се случва по цялата Земя и какво има, науката няма никаква представа. Още по-малка представа има науката върху това как ни въздействат тези незнайни за нея непознати бактерии. Вероятно, ако целокупното човечество изведнъж се превърне в учени глави, 7 милиарда хора се захванат да изследват само бактериите, не и растителния свят и всички химически същества, химически вещества, които се съдържат в растенията, не би могло дори само с бактериите да се справим в изследването на многообразието и на начините, по които въздействат на всички живи организми. За съжаление, съвременната наука се е хванала сериозно да търси X-фактора във всякакви растения и да го затвори по възможност в капсули и бутилки, което да принесе някому съществени финансови ползи. Но факта е, че трябва да живеем като нашите предци, които са преживели много тежки моменти, но здравето им очевидно е било чудесно, за да можем и ние самите да сме живи. Така че втория ми съвет е, заровете ръцете си в земята. В земята, освен тази бактерия, вече напоследък са известни много други бактерии. Бактериите, които носят B12, които също дневната ни доза от този така незаменим оказващ се B12, може да дойдат с глътка изворна вода, с хапване на неизмита ябълка, скъсано от дървото, разбира се, не от магазина, където е напръскана с всякакви незнайни химикали, незнайни за нас потребителите. Вероятно има още много други малки, невидими за нас същества, които ни помагат във всеки път, когато се докоснем до земята. Не се притеснявайте, цапайте се, гледайте какво правят децата. Ако може да си го позволите, правете като тях. Те имат вътрешна необходимост да живеят здравословно и ние единствено можем да ги следваме. И ако не сме успели да им го избием от главите с недей, не трябва, не може така, или по-добре стой на компютъра, отколкото да се цапаш навън, то просто можем да ги следваме. Децата не се притесняват от нищо, не се притесняват от кълта. Кълта е едно чудесно лечебно средство, доказало се през хилядолетията. Кълта като лечебно средство е въздействие на два фактора, водата и почвата, на цели два. Тя има най-различни структури, в зависимост от климата, съответно почвата, където се вади. Някога, примерно, преди да открият пеницилина, откритите рани са се обработвали с кал. Това е съизвестен медицински факт, който изглежда доста остарял и съвременната медицина вече не го употребява, но той е работил в продължение на хилядолетия. Така че, не знам, може би последният извод е: правете като децата по отношение на земята. Когато ходиме из природата и се свързваме повече с слънцето, земята и водата, ти каза, че добре е да ни да подхождаме постепенно, ако твърде много сме се отдалечили от това. Какво може да направим така съвсем накратко, за да пазиме тези хубави неща в природата? Дай ни няколко съвета как да се отнасяме с природата, когато сме сред нея. За да може и тя да е здрава, нали? Освен ние да се ползваме, да станем по-здрави. Ами, най-простият съвет е на осъзнатост. Стария принцип, не прави това, което не искаш да направят на теб, е достатъчно добър и за отношението ни към природата. Ако не искаме някой да ни захвърли ненужна опаковка отгоре или да ни я сложи в джоба, не би трябвало и ние да го правим с природата. Да използваме някакви химически средства. Аз така си позволявах на няколко места и в статии дори да се боря против мокрите кърпички. Така,
универсалното средство за хигиена в момента, всъщност основно се прави от спайнлекс, което е някакъв вариант на поливинил хлорида. Това е на практика е пластмаса. Повечето хора не осъзнават този факт, сбърсват се ръцете с една такава мокра кърпичка, изхвърлят се от природата и тя остава там неразградима за векове. На практика просто трябва да сме осъзнати и да мислим. И то да мислим и критично, защото на някои мокри кърпички пише само целулоза, но нека да ме съдят, маркетолозите са склонни да напишат каквото е да било, за да убедят публиката в правотата си или да й дадат оправдание да си купи пак същия лесно приложим артикул. Най-важното в отговор на твоя въпрос е да уважаваме природата, както искаме да уважават нас самите. И отговорите ще се намерят лесно и сами. Няма да отговарям в подробности с други примери, защото е хубаво човек да се замисли сам и да открие сам пътищата за опазване на околната среда. Да. Благодаря, чудесен отговор. Сега в началото на лятото дай ни няколко съвета. Къде може да отидем? Какво може да направим сред природата? Мисля, че за това ще трябва цяло отделно предаване. Като цяло можем да използваме всеки един миг. Това е практика в моето семейство. Когато работим, примерно, в нормалния пълен работен ден, след края на деня да излезем някъде наблизо до града. Понякога се оказва, че твърде близо до града, защото аз живея във Варна. Отвъд околовръстния път започва Франгенското плато и там тичат зайци, цъфтят божури и имам изобилие от чист въздух. Подобно и с София, макар че от някои квартали е твърде дали да се стигне толкова бързо до Витоша, но час, час и половина сред природата, особено когато деня е толкова дълъг, зареждат изключително много. Когато имате повече време, уикендите са ваши, България е прекрасна, може дори не е необходимо да се пътува на стотици километри, за да се отиде до някое хубаво място. Наслаждавайте се на всички фактори, уикенд с предимно слънчеви бани, уикенд с студени обливания, за да станем достатъчно закалени към студа, примерно на някое високо езеро или поток, или тези прекрасни водопади, които имаме. Не трябва да се гледа грандомански на нещата, у нас няма големи водопади, на които повечето се прехласват, и Гласо, Ниагара или дори Рейнфол, както се казва, най-големия в Швейцария. Но нашите малки пръскала са чудесни места. Чудесни места човек да усети енергията, там водата се разбива, във въздуха се носят такива едни отрицателни, много полезни за нас иони. Това е предмет на един съвсем различен разговор, но те ни носят изключително много здраве. И можем да се чувстваме добре всъщност навсякъде. Използвайте всеки ден, когато излезете, да поразгледате къде се намирате. Легнете върху земята, за да попиете от нейните бактерии, гледайки небето. Когато това ви омръзне, се обърнете обратно, погледайте между тревата и нейните обитатели. Ще откриете много, много интересни неща и ако наистина любопитството във вас расте, то ще започнете да търсите отговорите и ще запомните чудесно летните си дни. Благодаря, Валентин. Моля за мен, беше истинско удоволствие, дано да съм бил полезен някому. Вярвам, че е така.